Очаква се апелативният съд във Франция да обяви решението си дали там ще има паралелен процес за убийството на студента Мартин Борилски. Той беше убит по особено жесток начин през 2001 година в Париж. За подозрените Георги Желязков и Стоян Стоичков бяха оправдани на две инстанции у нас. Върховният касационен съд обаче върна делото за доразследване на Великотърновския апелативен съд в средата на май. Ако се стигне до процес във Франция, обвиняемите ще бъдат трима. Третият, Веселин Димитров, ще бъде съден за съучастничество.